след като победим в събота, надявам се така за напред. Побеждаваме. Всичко наред ли в отбора, тъй като тук се появиха доста информации за скандали, вие си изгонали тренировка тръпка? Не, вярно. Категорично. Категорично. Поглежда ли към Литекс през тези две седмици? Те играха вече два официални мача. Въобще не гледам другите отбори, гледам си нас. Тренирахме добре, подготвихме се, изведем събота да ги победим. Добре ни финтират тук. Кой смяташ, че ще ви бъде основен конкуренция? Няма да имаме конкуренция. Добрите резултати в контролите дадат ли ви увереност за мача? Мисля, че не направихме така добри игри, но се надявам понесъл да пъде. Ще бъде ли по-силен ЦСКА в сравнение с пролетния сезон? Надявам се, мисля, че да. Маркинос вече го няма в ЦСКА. Негова тръпса, усеща ли се? Ами... След като се тръгна, има така хора, които ще го замесват. Затова сме повече хора. Добър футболист беше. Надявам се така да успее да се наложи в отбора на Манорфи. Вижда, че дойдоха добри футболисти при нас. Всеки се бори за мисля. Ти мислиш ли за трансфер или вече тази страница за това? Въобще не мисля. Аз още преди да замина казах, че не мисля за тази работа. Като дойде, тогава ще върна.